Също така, къде са най-якти хамбургери в Стара Загора, ако някой идва насам, да знаете, че трябва да ги опитате задължително, по-вкусно никога не съм ял. След малко ще отидем там и ви препоръчвам, на Кастина там ще ви кажа Мадива, защото малко трудно името за запомнение. Днес аз май за първи път идвам в Стара Загора, препоръчаха ми ги и ми станаха любимата храна тук в центъра. Ето ги, пълни на вешалица на ялото. Всичките. Сандвичака се казва заведението в центъра на Стара Загора. Ето ги най-бруталните. Анбоксинг на сандвичака. Сандвичака. Тук няколко човека им правим реклама цял ден, защото са брутални. Три. Само да споделя, сега ще ги едем за закуска. Това е най-добрата закуска. На обяда мислим. На обяд мислим по два. Да видим кой има такъв. О, салфетки. Ето го и него. Хляба е много як, вътре е спържова и още 100 неща и сосчета са брутални. Фокус. Това е да го почваме.